В началото на днешното заседание на Общинския съвет Драгомир Драганов прочете обращението до генералния консул на Русия в Русе Андрей Громов, с което се осъжда агресията в Украина. Категорично осъждаме решението на руския президент Владимир Путин да започне военни действия срещу територията на суверенна Украина, защита на свободилите се република в източна Украина. Абсолютно неприемливо за нас е посегателство в териториалната цялост на една суверенна европейска държава. Подобна военна агресия напомня за далечни отминали времена, които се надяваме да са отминали в историята. Призоваваме руския президент Владимир Путин да спре военната агресия и да даде шанс на мира, като се върне на масата на диалога и дипломацията. Беше изразена и пълна подкрепа и готовност за помощ на жителите на побратимения на две могили украински град Яготин. От общината е изпратено и писмо по електронната поща до кмета на Яготин Наталия Дзюба. Позволете ми лично от мое име, както и на жителите на община две могили, да изразя съпричастността си към случващото се в Украина. Ние сме заедно с вас и изразяваме готовността си да ви помогнем с каквото е необходимо. Бъдете силни и се надяваме всичко да приключи скоро. Надяваме се и вярвам в срок от една седмица всичко това да приключи и да се седне наистина на масата на преговорите. Аз като лично мнение просто споделям с вас, че и лидерите на Европейския съюз няма как да се водят преговори, разговори по телевизии с декларации, с ограничения, а наистина всичко това трябва да бъде поставено на масата и с един обширен диалог да се стигне до мирно решение на въпроса.